Хайде! Новия албум на Cat's Beautiful Chaos. Хайде да го отворим. Добре, ето вижте колко е голям албума. Хайде да разгледаме снимките вътре. Добре, хайде да отворим. И тук имаме някакви неща, които съм сложила с албума. После ще ги отворим. Тук пише Cat's. Много са красиви на тези коли. Добре, Даниела пак. Напълно ти. Лара, много е готина в тази кола. Пак Лара. Много е красива. О май гад, Меган. Много е красива. София. Тя е направо много красива. Юнчей, моят Bias. Много е красива. Цялата група невероятно. Много красива. Невероятно. Момичетата. Тук вече има някакви още неща. После ще ги видим. Всички песни в диска. Gnarly, Gabriela, Game Boy, Mean Girls и M.I.A. Ето тук много са направили този албум. Прекрасно. И ето го диска, много е красив. И ето как изглежда отзад. Добре, сега да отворим пликчето. Хайде да видим какво има. И първото нещо, което фащам, са стикери. Много са хубави. После ще го отворим. Следващото нещо са фотокарти. Хайде да ги отворим. Видим коя ще получим и София. Много е хубава. Следващото нещо е такава хартиена карта и отзад има едно послание от нея. Много е красива. През следващото нещо е такова, което се слага вътре фотокартите на Cat's. Много е красиво. Предно може да се сложи на чантата. Ето как изглежда с София вътре. Много е готино. Същото нещо е тази карта с целите Cat's. Много са готини. Това беше всичко в пликчето. И сега да видим какви са тези. Добре, сега да видим. И тук имаме някаква книжка. Много са красиви в всички. Ето тук им пише имена. Меган, София, Даниела, Лара и Юнчей. Добре, това беше книжката. Сигурно е плакат. Много са красиви! Невероятни са определено. Това ще го сложа на вратата. Добре хора, това беше новия ми албум. Абонирайте се за още такива видеа. Чао хора!